на обекта сме мобилизирали над 150 човека и 100 машини, за да можем да влезем в срок. Срока ни е ноември месец. И живот и здраве сме пожели към финала. Така че ще спазим срока и всичко ще бъде окей. Какво ще трябва да се направи? Ми директно до трасе, утре приключваме с плътната асфалтова смес. Имаме маркировка да направим, знаците са поставени, поставяме в момента предпазните мрежи и това са довършителните неща, които правим. Колко време ще отнеме горе-долу? Ми до изборите, да го кажем. Видяхте на инспекцията, която направихме, видяхте, че вече са довършителните неща. Довършва се обрушването на скалните откоси, което създаваше много големи проблеми преди самата рехабилитация на пътя и затрудняваше безопасността на движение и придвижване до Рилската света обител. В момента се поставят високоякостните мрежи. Надявам се, че времето ще ни позволи след приключването на асфалтовите дейности да положим маркировката, защото тук люди сами се убеждават и времето много рязко се променя. Но дано времето да бъде с нас и да успеем и да приключим преди сериозното застудяване, полагането на маркировката. Пътните знаци са готови. В момента довършителните работи се поставят довършително на ограничителните системи по трасето. Предстоят и още парапети на съоръженията да се поставят. И пренаредена е, като се качите по-нагоре ще видите и гранитните павета пред Рилската света обител. Се надявам, че ще приключим в срок и пак казвам, дано времето да бъде с нас и да се движим и ние, и чуждестранни туристи към Рилската света обител, защото и пътя е много живописен, хубав и да е удоволствие и безопасно, най-вече безопасно придвижване до Рилската света обител. Изпълнението на строителните дейности върви по проект. Искам да обърна внимание, че този път Рилския манастир се изпълнява по оперативна програма региони в растеж и ние стриктно, и знаете, че и се финансира с европейски средства и ние много стриктно спазваме точното и правилно изпълнение на проекта и качествено, най-вече качествено. Защото средствата, които ги получаваме, са европейски. Значи положени са към 23 000 тона биндер, това е под износващия пласт, към 4700 метра окопи и реголи са направени, 12 000 метра еластична ограда, 390 кубика зидария, към 4044 метри кубични бетон е излят на обект. Рехабилитиране са 6 големи съоръжения. И минат река Рилска. Износващия пласт видяхте, че е положен. Набита фракция извън населените места, която повишава сцеплението с гумите на автомобилите. А в населените е обикновен типа, за да не се шуми на живущите хора. Рилския манастир се паветата се донареждат и обекта, след като се сложат изпомаганите мрежи, може да се считат и маркировката, като се положи, че е готова. Гаранцията ще бъде 24 месеца за пътната част и 36 за съоръженията. Това са по ЗУТ минималните изисквания.